Добре, Ана сега отива да ми приготвя гадориите. И си мисля, че аз съм и направила нещо гадно, пък аз си сложих нутела и лимон и една капчица лютиво, но както и да е. Естествено деца връщат го. И да, добре, завързвам очите и ще видим какво ми е приготвило. Сега хора, аз се върнах. Сложила съм и това. Ей, Наталя, виж. Виждаш? Да, бе, направо всичко виждам. Сложила съм и това. И това. Това мисля, че ще е топ комбинация. Между другото, не съм справа. Буквално се виждат само прозорците от това. Да. Опа! Какво? Нищо. Какво направи? Леко бутнаха, ама нищо. О, не. Не, спокойно. Айде, отваря всичко. Ма искам да си вземеш и от всичко. Какво е това? Абе, не това бе. Отцапах си горницата. Наталя, дигни малко повече. Айде. Това е хубаво. Вода ли мога да е? Саля, това е. Не ти ли харесва? Да, но какво е това? Това са корабийки. Които са с... Това е протеин шоколад. Не стар токо. Ма нещо много воднисто. Не. След така е честно. Добре, това ми е харесва. Без млякото, в принцип, аз не пия мляко. Добре, единственото беше си много добре това. Пощади ме. Мляко, в принцип, много рядко пия. И тия корабийки изобщо не ми харесаха. Абе, добре. Браво, радвам се. Айде разказвам. И сам тук. Сега... Тя ме пощади и сега Да. и аз ще я пощадя, може би. Да. Може би. Може би не ми харесва като отговор. Затова гледате четвърта част или не знам пета какво ли беше. Май петън. Ние снимаме като луди.